Да, много хубаво. И за мен е, Саш. Една от... Никога не може да е толкова хубаво, колкото е за мен. Значи, то вторник ми оправя цялата седмица, казвам ти. Нали? Да. А на мен историите понякога ми оправят цялата седмица. Да, няма да те оправя много, да ти кажа. Така ли? Или ми еша? Мама е интересна. Да. Добре. Значи, това жените са много коварни понякога. Що? Само така отварям, вметвам... Лекичко отварям вратата в история. Да, добре. За да насочим зрителя, нали? За жена ли, че, спортиста, жена. Мъжа е спортиста, ама жената... Да. 89-та година, прехвърлям те директно на историята, 18 ноември. Една сутрешна тренировка, един отбор от Южна Италия, Козенца, и един човек, който е любимец на този град, любимец на хората, които подкрепят отбора. Да. Вече става популярен, доста популярен в Италия по това време, Денис Бергамини. По време на сутрешното занимание намира един умрял бухал, близко до терена. Да. И според него това е едно лошо предзнаменование, защото те трябва да играят срещу Монца, доста тежък матч, от който зависи естествено спасяването на сезона. Съдборниците му казват, това е лош късмет, не е на добре. Той вика, бе, не ми обръща внимание, сега някаква птичка умрява тук, голяма работа. Обаче, на другия ден, срещу Монца, самия Денис Бергамини не се появява на матча. Не се появява и на следващия ден, на последващия ден. И какво се оказа, че в деня на матча той е открит мъртв. И тук започва цялата мистерия. Градската легенда гласи, че той се самоубил. И то се самоубива вечерта преди самия матч. Никой обаче не може да повярва. Не може да повярва, че човека, който наистина крепи отбора, човека, за когото Парма и Фиорентина дават пари за нов договор, той се отказва и остава да играе в Козенца, защото в предишния сезон те остават в серия Б и то заради разлика при головете, но не могат да се качат в серия А, но той остава верен на този клуб и казва, аз ще ви изведа отново до този път, нали, до професионалистите. Намерен е мъртъв вечерта на едно шосе, прегазен от 100-тонен камион. Естествено, всички са в шок. Познали, че той, да. Всички забравят за футбол, никой не го интересува вече какво ще се случва тук нататък с отбора. Важно е да се разбере каква е причината за смъртта на този човек и защо този човек въобще намира смъртта си деня преди толкова важен матч. Да. Интересното е, че около 19.30 на место происшествието пристига един полицай, неговото име е Брускио, който вижда, че под един 100-тонен камион лежи един труп. Но най-интересното е, че вида на трупа по никакъв начин не изглежда, че той е влачен, а има над 50 метрова следа от спирачки на камиона. Тоест, той е все още добре стресан, с чисти дрехи, с работещ часовник. Нищо не предвещава, че този човек по един или друг начин е влачен или газен от този камион в продължение на много метри. И тук се заплита вече цялата мистерия. Този същия човек, който открива, който е на место происшествието, разговаря с шофьора на камиона, който е в шок, и той казва, преди малко, мина едно бяло Мазерати, една кола, от която излезе едно момиче и каза, това е приятеля ми, той се самоуби. И след това дойде друга кола, тя се качи в нея и напусна. Само че обаче тук започват разминаването на версиите, защото полицая също с доклада си след това казва, че същата кола на това момиче е открита няколко километра по-надолу до едно заведение. И съда, който вече започва да води делото, съответно и прокурорите започват да се объркват в тази част от историята, кой точно е прав, шофьора ли, полицая ли, момичето ли, започва издирване, започва... Но най-странното, че в този момент никой не прави изследване нито на камиона, нито на колата, която е спомената в историята, нито пък се прави продължение на, представи си, няколко дни аутопсия на тялото на самия Бергамини, за да се докаже каква е причината за смъртта. В един момент зацикля цялото дело. Наистина не може да стигне до някъде и съда, решава, че това наистина е вид самоубийство. Започват обаче градските легенди. Защо и по какъв начин сега той се е самоубил? Едни казват, той работил за мафията. Черното тото. Вербувал е своите съотборници, когато играе Козенца, за да могат да залагат, други хора да залагат, да се печелят огромни суми пари. Други казват, че причината е в самата Изабела Инарди, неговото момиче, или това момиче, което също се появява на место престъплението и казва, това е приятеля ми. Той се самоуби. Да. Той се самоуби. Привличат я като свидетел по делото, естествено да разкаже нейната версия. Тя казва, аз заедно с моя приятел бяхме в колата, говорихме си, той се ядоса, отвори вратата, скарахме се, изкочи пред един камион, влезе под колелата и така намери смъртта си, но никой не вярва на тази версия.
Говоря за тези негови близки, роднини, сестра му, родителите, хората, които го обичат, защото на поклонението на тените останки на самия Бергамини идва целият град. Просто много хора се стичат, защото той е бил един от не само най-красивите и богати мъже по това време в футбола в този регион. Той е бил изключително талантлив и разпознаван. И по това време започват вече да търсят истината там, където е тя. Следството води различни разговори с негови приятели, с които той е трябвало да вечеря в същия ден. Mm-hmm. Тогава той получава, по разказа на свидетелите, получава едно обаждане по телефона, след което се връща доста притеснен. И казва, аз няма повече да остана с вас, трябва да се пребера. След което обаче той звъни на новата си приятелка, тъй като с тази вече отдавна са прекратили връзката си. И прокурора по делото започва сега да се чуди къде точно истината. Новата приятелка, старата приятелка, коя какво участие има и така нататък. Да. Просто е страшна каша в цялото разследване, вместо да карат хронологично по това, което се е случило. Да. В един момент, какво се оказва? 11 години по-късно. 11 години по-късно. Сестра му, Доната, която се заема вече, защото тя е била доста по-малко от него тогава по времето на инцидента, се заема и наема нов адвокат с прокурор, който естествено да разрови делото наново, ексхумират тялото. И чак след ексхумацията на тялото се доказва, че той има една съвсем лека фрактура някъде в дясното бедро, докато по първоначални данни той е прегазен от камиона от лявата страна. Нищо друго няма по тялото му. И ни леки наранявания в горната част на самия торс. В един момент те започват да се чудят, абе как така този 100 тонен камион ще мине през един човек, той ще остане невредим едва ли не, той трябва да е на пихтия, дори часовника му работи и няма никакви белези по него. Започва делото наново, отхвърлят всички тези версии за чернотото, за евентуално разпространение на наркотици, защото по това време в Италия това е един от основните бизнеси, в които въвличат много спортисти, и се насочват към Изабела. Към онова момиче, което първа е на местопроизшествието. В един момент какво се оказва? Че двамата през 1988-1987 година започват връзка, тя е на 15. Тя е твърде малка, но тя е адски влюбена. Да. Той е красив, богат, всички жени в региона и в града го обожават, искат да са заедно с него. Естествено, той е неангажиран, необвързан. Започват връзка заедно. В един момент, обаче, тя забременява. Той казва, че ще поеме грижите за детето, ще се обяви като баща, ще го признае, но няколко дни по-късно решава да заведе в Лондон и тя абортира. Разследващите обаче чак последствие в неговите дрехи намират визитка от болницата в Лондон, където се е случило това нещо и започват да навързват цялата нишка. Месеци по-късно, когато се връщат в Италия, той къса с нея, съответно, намира си другата приятелка, тази за която споменах последствие. И интересното в случая е, че тук се появява името на един човек, който е замесен с България. Това е Джиджи Симони. Джиджи Симони, той е бил треньор на Козенца по това време, след това стана треньор на ЦСКА, леко му пръст, почина през 2020 година. И наистина тук остави трайна следа в България с присъствието си като един от най-добрите италиански специалисти. Да, във въпросата вечер самата Изабела се обажда на Джиджи Симони и казва, че Денис се е хвърлял под коловата на камиона и се е самоубил. Той не вярва, естествено, и заедно с всички останали от отбора се чуват наистина това е възможно или не е възможно, защото деня преди мача целият отбор са имали традиция и то по-скоро била задължителна традиция да ходят на кино. Това ходене на кино обаче, още преди самата прожекция, Денис излиза. Не остава на киното. А това означава нарушаване на правилника и след това изваждане от групата. И няма да нямаш право да играеш. Тоест, той в същия момент получава някаква информация. Дали по телефон, дали някой му казва нещо, защото салона вече е тъмен. Само един от неговите съотборници вижда, че той излиза и пред него има една сянка или един силует на човек, който ходи пред него. Всъщност, какво се оказва? 28 години цяла Италия не може да намери отговор на въпроса този човек самоубил ли се, убит ли е, каква е причината, защо се случва цялото това нещо. Накрая сестра му, адвоката и прокурора стигат до истината, че всъщност убийството е дело на Изабела, на неговата приятелка, от ревност. И заради това, защото тя дори е преспала с един от неговите съотборници, който се опитва да го контузи по време на една от тренировките. Това случва всичко паралелно, докато те са почти на края на връзката си и преди началото на новата му с следващата му приятелка.
тя от ревност, че той не е повече с нея, намира този човек, шофьора на камиона, предлага му страшно много пари, за да могат да изценират самото убийство. Да. В крайна сметка се оказва, че този футболист е удушен. Никъде не се споменава дали лично от нея, дали от някой друг, който също е наед за тази работа. Да. След което тя, заедно с шофьора на камиона, изценират, но те толкова с извинение на израза левашки го правят. Нали, че, но аз по-скоро се задава въпроса, защо 28 години прокуратурата в Италия не може да разкрие на пръв поглед толкова елементарен случай. И от тук остават хипотезите. Дали Изабела е била пазена от някои хора, които не са искали да се разкрие истинската причина за смъртта. Тоест, не са искали да разкрият, че тя стои зад убийството, а просто да го замаскират като едно самоубийство. Да. Но в крайна сметка всичко излиза наяве и то много по-късно, когато вече странно се заема с това дело. И малко, така да се каже, вече са ясни нещата, но още остават съмненията относно това как и по какъв начин всичко се развива, да се случва. Мисля, че е интересна история, да. Не е весело, няма да ми създаде настроение за седмицата. Другата ще ти създаде. Така ли? Да. Добре.